с Фантазия, с Силви. Даже те много имаха мераката и да работим заедно. Обаче аз бях с други намерения и такова им казах, към момчета, работете си, аз ще поработя малко сам да пообиколя, да видя каква е халата. 7 години не бях се прибирал. И каква е халата сега да кажеш? След като пообиколи малко? След като пообиколих малко, да ти кажа, то много дълга тема на разговор това, ама аз се радвам за нашите хора, за циганите. Че все още спазват обичаите и такова. Дете има една стара дума, ние за сватбите живеем. Да оженим децата си, да направим хубави сватби и така нататък. От друга страна пък, за нас музикантите е добре, защото имаме работа. Ние това можем да правим, друго не можем да правим. Но пък от друга страна ми е много жално и такова. Хората нямат работа, нямат възможност, нямат. Общо взето са зле нещата в България. Видял си действителността. А за музика какво ще кажеш? За музика... Общо взето мене музиката ме интересува да ти кажа. Да, общо взето за музиката... Отде да си поговорим. Директно си кажи. Директно казвам. Мен много ме боли за народната музика. Това ми е болката на мен. Това ми... Жалко ми е за нея, защото... Айде, да кажем, че тук последните 3-4 години част от народната музика се завърна, да кажем. Благодарение на фолк палитра, благодарение на канарите, на Виевската група, на... Много са. Много са. Сега станаха много. Преди бяха кът. И между другото аз живея, по стечение на обстоятелствата, живея в източна България, в Карнобат живея. И работата ми повече беше през тия години, сам докато работех, повече беше там. Пловдивския, Хасковския, Харманлийския край, Старозагорския, Бургаския край, Странджата там. Да ти кажа, хората са по-живи там и от това си е лично мое мнение. От Истиман надолу към Тракията, хората все още казвам, търсят тази музика и я почитат. Тук, в нашия край, в северо-западна България, в северна България, да, слушат по някое хоро, нещо, но слабо. Там хората все още се търсят народната музика, още има събори само с народна музика, още има сватби само с народна музика. Не може без кючек или без такова, но предимно народна музика. Не албанско? Не албанско. И между другото държа да кажа за албанското нещо, че стана дума. Значи аз толкова години, 10-12 години свирех на тези хора. Да? На албанските цигани. В България, пак да не прозвучи силно или такова, аз го вкарах този стил едно време още с Годзилата. Даже аз като слушах такава музика на времето, хората ме питаха какво е това. То, що плаче, що вие и така нататък. Те нямаха на представа, това си е тяхната музика на хората. Но държа да подчертая, че в България хората не са наясно какво точно искат и какво е албанска музика и така нататък. Защото албанската музика си е албанска, тя си е тяхна, не е наша. Наистина имат хубави звучни неща, дето на нас ни пасват. Те го наричат талава, това нещо. Имат звучни неща, страхотни, хубави, супер. Обаче нашите хора се бъркат. Кой чул, кой не дочул. Знаеш колко смешно по сватбите ми вика, дай ми една албанска четворка. Или чувал съм и още по-абсурдни неща. Дай ми една албанска тройка. Значи хората използват нещо, чули са, но не го разграничават, не знаят какво е. Не знаят какво означава. Да. И да ти кажа честно, тази музика е комерциална в момента. Тя се търси повече. Албанско, да, модерно. Те го имат за модерно. Пък понеже е различно. Ако говориме реално, това е старата албанска музика от години на хората. Те талави, те неща. И така. Добре, след като приключи вече с оглеждането на това, какво се случва в България, решаваш да направиш на ново състав. Да, на ново решавам да направя. Добре, как се казва този състав? Значи този състав се казва Тангра Фолк. Тангра Фолк. Да. Веднага питам,
въпреки че Идеята започвам каква е? да разбирам, ама искам ти да ми кажеш. Тангра и фолк. Тангра и фолк. Значи, може би щехме да бъдем само тангра, но не можем, защото на времето, както знаеш, имаше рок група Тангра. Много популярна. Много популярна и страхотна, според мен. Ти кажа идеята ми каква е. Аз подчертах, че на мен целта ми и болката ми е народната музика. Mm-hmm. Нали, народната музика, така да го кажем, е културна музика за мен. И като музика, и като отношение към тази музика. Не може да сложиш, примерно, на народен оркестър име като Лукс, Делукс, нали, да не продължаваме, защото има много оркестри, де се казват по този начин, някой да не се обиди. Не искам никого да обиждам. Абсолютно. Става въпрос за народен... Не отива на народен оркестър такова име. Чакай сега, ти почваш да ме плашиш в момента. Не те плаша. Не плашиш ме, защото ти ми казваш, че правиш оркестър за народна музика. Не само. Не само? Не само. Добре. Значи ние ще се свирим и комерциалното. Даже ромска музика ще има. Ромска музика, кючеци, талави. Даже ще поддържам и колегите, и Рико Бенд. Ще правим и модерни кючеци с хип-хоп вътре, даже. Що да не? Щом искат хората, щом търсят. Ама разбира се, нали за тях свирите. Сега от време на време ще правите някакво авторско парче за Бугарашар. Да, разбира се. Но идеята ми на мен е да не говоря велики приказки, че ще върнем народната музика и така. Защото пък в интерес на истината, каквото предлагаш на народа, той това слуша. Ако му хареса. Ако е поднесено правилно. Точно така. И затова идеята ми ще бъде, ще записваме народна музика доста. И затова реших името да бъде Тангра Фолк. Идеята ми каква е? Тангра е първият бог на българите. Езични времена, да. Тангра и фолк? Фолк просто да се различаваме от група Тангра. Да. Аз лично знаеш как си го, когато разбрах, всъщност знаеш как си го, понеже Тангра е бог и фолк е народ, и си го преведох, че вие ще бъдете между народа като богове. Не. Далече съм от тази мисъл, аз не обичам. Знаеш ли обаче колко хора наистина свързват теб, и хората, които работят с теб, но теб в частност, точно с тая универсалност, точно както ти се казва, оркестър от близкото минало, точно за това, защото наистина, не само, че имаш ноти по ръцете и кларинети, но наистина имаш тъкани от музика. Можеш да пееш, можеш да свириш. Това само може да ме радва, нали, че на хората им харесва, че такова. Но пак казвам, аз съм далече от тези неща, нека да не прозвучи силно. На мене ми е много смешно, примерно някой да вземе да ме сравнява, ти си Бог, ти си... Аз съм един обикновен... Много хора го правят. Аз съм един обикновен човек, музикант, надарен от Бога, да радвам хората и нищо друго. Това. Имаш един наследник, музикален, който е в състава ти. Всъщност, кои са в състава в момента? Много ще е интересно хората да разберат. В момента почвам от зад напред. Точно така. От ритмичната секция. Барабанист е Сашко. Той работеше преди с Орлин Бенд. Така, добре. След това? От Стара Загора да подчертая. Да. След това бас е Траян. Така. Ритъм китара е Сашко, другия, моя си китарист от едно време още. Супер. След това тарамбуката от Котел, младо момче, той е на 16 години. Вие ще го обучавате? Миро, да. Да, ще го обучаваме в смисъл такъв. Не да го научите да свири, а да го вкарате... Да работи с оркестър. Точно така. След това от Котел има едно много талантливо... Едно явление. Явление в музиката. Наистина е явление, защото той едва на 15 години, а свири като човек на 50 години, музикант. Казвам ти съвсем откровенно. Така е, истина е. Друг е въпросът, че годините са му малко и нали... Не трябва ротация. Рутина, точно така. Но като говорим за свирене, ти кажа, свири си доста здраво и много хубаво.
талантливо лапе. Свири клавир, свири китара, свири барабани, свири... Това не го знаем. Да, какъвто инструмент хване всичко свири и то добре. Браво, браво. Добре, клавира го казахме. Другия клавир, който не е на второ място, той може да се каже, че е основният клавир в оркестъра, Нетко. Той от Гоце Делчев, работил е с много оркестри. Той е работил на времето с Мания, после е работил с Galaxy. Ма чакай сега, после е работил с Galaxy, означава ли, че в момента не работи с Galaxy? В момента работи с мен. Не работи с тях? Не. Интересно. Наистина интересно, защото доскоро беше с тях. Аз имам такава информация в интерес на истината, наистина. Да. Добре. За него мога да кажа, че е много добър музикант, в смисъл такъв, че има доста познание в стиловете, разбираш. Той завършил академията в Пловдив и свири добре акордеон, свири българска музика, свири и кючеците, и циганската музика. А на тебе това ти трябва. А на мен точно това ми трябва. Да бъдем, както се казва, и от двата брега на реката. Навсякъде. Така? Да. Вокал? Вокал е сина ми. Наси, Атанас се казва. Добре, има и той добри данни, харесва ми. И той, и него ще го изглежда, и него ще го рутинираме, ще го обучаваме. И него, защото и на него годините не са му много, не е работил тъй с оркестри. Работил е с фантазия, малко Мания го искаха и така нататък. В крайна сметка това е Тангра фолк. Тангра фолк. Добре. Очакваме едни клипирани вече песни ваши. Да, готови. Авторски. Авторски, да. Между другото държа да подчертая. Това ми е практика на мене от дете, така да кажа. Да. Така съм възпитан. Аз не обичам да крада изпълнение на някого, да го преобразявам, да го правя, Аз обичам да творя мои неща, да пускам. Авторска музика. Авторска музика. Ти направи много авторска музика. Има един албум с народна музика, който все още млади музиканти го изкарват, да не говорим за другите, които тогава го правих. Вие спечелихте награда, ако не се лъжа, тогава с този... Да, спечелихме една награда, какво беше тя на някое радио, да. Не, на фестивала. На фестивала, да, и също на едно радио в Стара Загора пак спечелихме наградата. Какво беше там? Забравих. То беше отдавна. Но, нали, ти казвам, ще държа тази линия. С авторската музика. С авторската музика и ще натискаме. Искам да просперираме в народната музика, но на професионално ниво. На професионално ниво, това ще рече, че ще имате много концертна дейност. Да, ще се радваме да имаме много концертна дейност, да сме популярни не само в България и навънка.